Това ден продължава днес. Премиерът Николай Денков отговаря на въпроси в профила на Министерския съвет в Фейсбук. Всичко това се излучваше на живо на страницата им. Денков обяви, ротацията ще стане най-лесно, ако стана външен министър. Това провокира още реакции днес пък в кулоарите на парламента. Преди да ги чуем, нека да видим какво каза Николай Денков по темата за предстоящата ротация. Аз мисля, че беше вкарана малко повече драма, отколкото трябва да има. Не мисля, че имало и искри между нас с госпожа Габриел. Напротив, всъщност ние обсъждаме варианти и ще продължим да обсъждаме. Така че, когато има крайно решение, ще бъде чуто. Аз действително смятам, че тона от последните дни, в който ясно беше казано, че не може това да бъде така ябълка на раздора, която да щупи правителството. Мисля, че това е правилният тон. И търсим решение. Предполагам, че ще го намерим. Очаквано реакцията дойде от лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, който казва, че в изказванията на ППДБ вижда откровени неистини. Да го чуем какво заяви преди минути пред колегите в кулоарите на Народното събрание. Господин Борисов заяви, че след ротацията ГЕРБ ще остане със същия брой министри, както и сега. Как да разчитаме това? Какво означава? Аз не знам дали най-отицин и съветва непрекъснато, че го гледам, но аз всеки ден разбирам от тях, че трябва да мълчиме, че трябва да оставим Денков и Габриел да направят оценка на министрите, да ни предложат това, което парламента би трябвало да гласува, ако евентуално има ротация, а в същото време те не слизат от студията от интервюта. Просто не мога да разбера кой от двете трябва да спазвам. Освен това, в тези изказвания аз виждам откровени, нека ви кажем, неистини. Опити да си създават ребрандиране на имиджа, който имаха, като някакви антикорупционери. Аз искам да напомня, че такива скандали, каквито имаше през последните месеци, при тях най-малкото им мотива такъв образ. За изказването на... Спортно министерство, десетки хиляди лева рушвети. Колегата Денков казва, с глобката дори малко ни стеснява възможността. Да, стеснява ви възможността, защото вместо десетки хиляди лева рушвети, щяха да са стотици хиляди. В министерството на електронното управление няма да са 5-600 милиона, щяха да са няколко милиарда, най-вероятно. Ако това, че ние сме спрели тези неща, е някакво стесняване, аз така го разбрах. И затова език мой, враг мой. Когато те попитат за Северна Македония и ти се объркаш като пиленце в кълчища и трябва външния министър ти оправя нещата, защото какъв по-естествен въпрос, когато са двама външни министри и премиер за Северна Македония, за Албания, и да отговориш така, както всеки може, който е работил по темата, да отговори. Ние не сме виновни за това. Не само. Чухте отговора на Бойко Борисов, лидера на ГЕРБ, по темата ротация и се прехвърли топката от вчерашния общ брифинг между външния министър на Великобритания Дейвид Камерън, премиера Николай Денков и Мария Габриел, която в момента е действащ външен министър на България. Имаше такава ситуация. А на зададен въпрос от журналисти Мария Габриел отговори на този въпрос. Но това по-скоро е не толкова важната част от този брифинг, който беше даден. Така или иначе обаче се ползва за политически сблъсци, които подозирам ще продължат и в края на месец февруари, когато вече би следвало да имаме яснота дали ще се случи ротацията или не, защото вече тя самата е под въпрос. Атанас Пеканов е тук при мен вече, бивш вице-премьер по управление на европейските средства в служебните правителства в периода 2021-2023 година. Здравейте, господин Пеканов, радвам се да ви видя. Здравейте и благодаря за поканата. Как ви изглежда политическата картина в момента? Взимам повод от това, което чухме и от Денков, чухме и от Борисов. Следите със сигурност какво се говори в политическото пространство. Следи, разбира се. За съжаление, не бих казал, че ме радва това, което виждаме. Малко дискусии по същество. Малко дискусии къде трябва да бъде България в Европа, какво трябва да прави, за какво трябва да се борим, какви са нашите интереси в доста турбулентен свят, бих казал. И доста повече пререкания
Виждаме между коалиционните партньори. Аз не мога да разбера любов ли е, омраза ли е. Миналата седмица чухме, че има любов. Понякога има омраза. Но аз мисля, че те ще се разберат. Аз съм казал, че мисля, че сглобката е вечна. Ще намерят начин да разпределят позициите и да продължат заедно. Ето и вие казвате да разпределят позициите. Защо според вас е толкова важно външно министерство? Продължавам да питам всеки гост и събирам мнения по тази тема. Много е любопитно. Чух много различни мнения, че нямало никакво значение, че е много важно. Да, важно е, така е, но не е важно за един даден човек да го заеме. В този смисъл тази разправа ми изглежда малко грозна, особено като си има предвид, че по тази тема те всъщност партньорите са на еднакви позиции. ПП и ГЕРБ, ППДБ и ГЕРБ имат относително еднакви позиции по външно-политическите теми. И изглежда сякаш разправията е за коя личност да бъде във външно министерство, което според мен е грозно. Това и българските граждани също вас, няма или да има го нещо... приемат добре. Или има нещо смятам, друго. Че его и както самите партии си казаха, това беше едно откровение, което според мен беше грешка от страна на представителите на ППДБ. Ние искаме да сме представени в Европа. Разбира се, това е важно за тях, но има и други формати, по които те да са представени. Ето, идват евроизбори, в крайна сметка премиера Денков беше премиер 9 месеца, преди това Кирил Петков беше премиер. Те имат достатъчно чуваемост в Европа и едва ли на всяка цена трябва да се борят за външно министерство. Добре, след малко ще се върнем към вътрешно-политическите въпроси. Любопитно е и така вашия курс на къде ще поеме в политиката, имам предвид, или няма да продължите с нея. Допускате ли такава възможност или не, но това след малко. Еврозоната, място на България в Европа, вие сам подхванахте тази тема. Къде е България по пъти си за еврозоната? Различни, разнопосочни в категоричността и посоките са мненията на експерти, на икономисти, не само на политиците. Мнозина казват, няма шанс 1 януари 25 да приемем еврото, чакаме конвергентния доклад, който ще е отрицателен. Други обаче икономисти, които припознават в момента финансовата политика като добра на правителството, казват, напротив, имаме още шанс, има все още време. Вие какво мислите? Почти нямаме шанс за 1 януари 2025, трябва да сме честни. То е съвсем скоро. И всички данни, които имаме за инфлацията, показват, че няма да покрием критерия. Между другото и премиера преди няколко седмици в едно интервю сам започна да загатва с това, за което го поздравявам. Добре е да не задаваме грешни очаквания на българските граждани, защото после не може да се сърдим, когато сме ги излъгали по един или друг начин, и те казват, ние не вярваме на никой. Те не вярват, ако политиците ги лъжат. Сега обаче той каза нещо, което аз смятам, че е грешно да го задаваме като очакване, ако не го покрием през юния доклада. Ние не можем да го отложим доклада. Докладът е за 7-8 страни, той не е само за нас, за всички страни, дори за тези, които не искат в момента да се включат в еврозоната, например Полша, Чехия. Те също ще получат. Да, всеки две години излиза такъв доклад. Обикновено е на 1 юни. Тази година заради евроизборите може да е след евроизборите, те са на 9 и да кажем седмицата след това. Почти невъзможно е да го покрием, защото голямата част от периода вече мина. Значи ние 9 или 10 месеците не сме покрили критерия, сега остават 2 до април месец. Ако за 2 месеца го покрием, но с другите 10 не го покриваме, средно статистически няма да го покрием. Чакайте сега, разбира се, да изчистим нещо. Колко трябва да покрием? Да спрем за секунда. По най-простия начин да го кажем. Да кажем, трябва да си близко до най-добре представящите се страни. Разбира се, там има спор, кои са най-добре представящите се, но кажем, че в тази ситуация най-добре представящите са тези, които имат 2% инфлация, защото това е целта. Да кажем, че тези, които имат по-ниска от нея, не се мерим с тях. Те имат 2%. Ние имаме 4,5. Това е най-ниската стойност, която сме достигнали. Трябва да е 3,5. До кога можем да се опитаме? То вече минаха 9 месеца, вече минаха от 12-те. И всеки един от тези 9 месеца не сме го покрили. Значи остават още 3 месеца. Ние трябва средно статистически за всичките да сме на тази стойност. Почти невъзможно е. Но, разбира се, не казвам, че няма възможност за различни видове, компромиси, прецеденти. Говори се активно за такъв компромис, какъвто имаха Хърватия, ако не се лъжа. Вижте, политическата ситуация в Европа е такава, че преди избори в Европейския парламент за Европейска комисия, трудно е някой да поеме този компромис, когато ще бъде сменен. И комисарите ще бъдат сменени, и Европейския парламент ще е друг. Трудно е и отчасти неблагоприятна е ситуацията, че точно тази година така се случват нещата. Сега, важно е да кажа нещо. Премиера зададе една, според мен, много грешна посока. Това е мнение на финансовото министерство. Най-вероятно те са му го казали, че може да влезем от средата на следващата година. Той каза 6 месеца отсрочка, нищо фатално. По принцип, всичко е възможно да се случи в света. Нали? Но нито една страна не е влязла в средата на годината. То си има и, как да го кажа, има си организационни стъпки. 1 януари е удобно да влезе, защото е неработен ден, няма всички хора да се втурнат да стеглят парите, ще има повече време, нали, да свикнеш с това. Всяка една страна сега е влизала на 1 януари. На 1 юли
доста по-сложно. Ако никой не го е направил, разбира се, че ние може да сме първите, но аз съм скептичен към това. И за да се случи, освен това, какво трябва да направим, трябва през тази есен ние да поискаме втори доклад. Значи те през юни ще ни откажат и ние след 3 месеца да им кажем пак я, пак седнете да не пишете. Не можем ли? По-скоро не ми изглежда много институционално. Това е нещо, което Европейската комисия, Европейската централна банка работят 1-2 месеца, за да те оценят. Те са го направили през юни и ти след 2 месеца им казваш, ами хайде сега пак. Трудно ми изглежда и затова предпочитам да не задаваме такива очаквания, въпреки че знаете, че аз подкрепям. Смятам, че е по-добре за България да влезе и всички тези неща, които се говорят, че трябва първо да нараснат доходите. Не, аз смятам, че ние, ако влезем по-бързо в еврозоната, по-бързо ще нараснат доходите. Тоест, това ще ни помогне именно за това, което искаме, повишаване на стандарта на живот. Това е само една от темите европейски, които в момента трябва, според мен, много по-активно правителството да говори. Промениха се много нещата от 2019, когато беше избрана последната Европейска комисия. Тогава беше доста друг света. Сега виждате какви геополитически сблъсъци имаме и според мен трябва да се борим за една по-силна Европа, която създава работни места и връща производствата обратно в Европа. България ще спечели именно от това. Ще погледнем към България, производството, мястото на България в Европа още по-надълбоко. Само искам да завършим темата с еврозоната и инфлацията. Работят ли в момента според вас мерки, които отговарят на посоката, която търсим намаляване на инфлацията? Един път и втори път. Какви са мерките, които биха били ефективни? Защото аз не съм икономист, но съм чувала от икономисти и съм запомнила, че инфлацията е нещо, което държавата не винаги може успешно да контролира и да управлява. Вярно е, в ситуация на валутен борд, България реално няма чак толкова много механизми. Два типа механизми, които влияят на това. Вие казахте, че някои хора подкрепят политиката, финансовата на правителството. Има такива, да. Аз също подкрепям повишаването на доходите. Това е правилно и винаги съм казвал, макар да имам други критики към различни видове решения на министър Василев. По тази линия винаги съм казвал, да, трябва повече да правим за доходите политики. Но със сигурност страничен ефект от това е и повишаване на инфлацията. Тоест, тези мерки на фискалната политика, те повишават доходите ни, но те отчасти напомпаха инфлацията. Тук няма как да се лъжим и всички го разбират. Има административни мерки, които могат да се вземат и между другото министъра на икономиката, господин Богданов, беше поел такава посока, беше обявил една акция, за съжаление ми се стори, че тя се провали за намаляване на цените на храните. Дали се провали, защото... Достъпно за вас, за сайта ли говорите? Истината е, че не разбрах толкова много, не успяха да го обяснят по най-добрия начин, а и доколкото усетих, имаше саботаж от страна на Комисията по защита на конкуренцията. Тя очевидно правеше навъпреки на министъра, което не беше най-доброто. Имаше административни мерки, които можеха да се приемат за намаляване на някои цени. Те не бяха приети на време. Действията на БНБ, давам за пример друг, защото това също се смята за мярка. Действията на БНБ за свиване на кредитирането. БНБ е с относително ограничени правомощия в България от гледна точка на валутния борд. Да, свиване на кредитирането, това в тази ситуация може би е правилно, но то няма да има чак толкова голям ефект върху общата инфлация. В България огромната тежест имат храните, енергетиката, неща, които БНБ няма как да повлияе. А има ли работещ механизъм, рецепта някаква? Голяма част от инфлацията в Европа е глобална. Няма какво да се лъжим. Ние следваме цикъла на европейската икономика. Има мерки, които могат да се приемат. По време на служебните кабинети опитвахме всичко, което беше направено, беше да се намалят цените в енергетиката, защото те са огромна част от кошницата потребителската, както и на храните. Това са основните неща, които правителството според мен може да направи. Какво се случва с плана за възстановяване и устойчивост? Чакаме едни средства, първи транш, втори транш, да ви кажа честно, аз самата се обърках. Какво получихме, какво остана да получим, защото активно се говори за един много-много сериозен риск, че е възможно да загубим повече от 50% от този план. Нищо не се случва в момента. Нищо не се случва в момента, трябва да го кажа честно. Аз още през миналото лято и много пъти съм индикирал факта, че вече няма отделен вице-премиер по тази тема, по европейските въпроси, по европейските средства, но между другото е добър вариант да има и по европейските въпроси. Преди няколко дена Радан Кънев направи такова предложение. Аз също съм го казал много пъти. България има нужда от отделен министър, освен външния министър, който е по европейските въпроси и занимава именно с тези теми. Плановете за възстановяване, целият механизъм, той трябва да се преработи между другото. Той навсякъде в Европа не работи, кой знае колко добре, но тук вече съвсем изоставаме, защото спомняте си по време на служебния кабинет.
Всяка седмица бяхме изслушване в парламента, за да говорим докъде сме стигнали, кога ще дойдат парите и така. Сега темата напълно замлъкна. Имаше много обещания, знаете, в началото на сегашния кабинет и премиера и Асен Василев казаха, почваме много бърза работа и скоро ще получим парите. Трябваше миналата година, не бяха получени. За какви пари става въпрос? Можем ли да припомним? До момента да. Сме получили единствено парите, които бяха получени по време на служебния кабинет. Това беше през декември 2022 година и те бяха 2,7 милиарда лева. Сега в момента всичко, което се строи и се прави, са от тези пари, които тогава дойдоха. Чакаме втория транш. Правителството обеща миналата година, че ще дойде. Някой път съм казал, че беше малко амбициозно. Каза, че сега ще дойде в първите месеци на годината. Не знам, никой не казва нищо. А какви са средствата, които следващия транш е 1,4 милиарда лева. За съжаление, има някои неща все още, които не са изпълнени. Ние всички знаем, че не са изпълнени. Той правителство го признава. Някои закона, които не са приети. Един, който е прият, обаче не отговаря на това, което сме обещали. Това е за жалбоподателите. Парламентът си го промени така, че вече не отговаря на това, което сме обещали. А тук вече по плана за възстановяване ти получаваш пари, ако си направил това, което си обещал. А равносметката можем ли да я разнищим и да видим каква е? Според защото мен, аз спомням от това, което съм чувала и като заявки от Кирил Петков, тогава пак имаше едни политически разправи и да седнем да направим кабинет, правителство, защото ни чакат 22 законопроекта, за да си вземем средствата от плана за възстановяване. Не знам какво стана с тях. Те бяха приети, след което изведнъж обаче видяхме, че някои от тях не отговарят на това, имаше което... Имаше служебни кабинети тогава, всъщност, които също работиха по това част. Това беше по първото плащане. Ние ги завършихме тези. Това бяха 22 мерки. Ние ги завършихме и получихме първото плащане на база на тези 22 мерки. Сега има още. Сега има 66 мерки, от които 22 са законови мерки. Част от тях бяха приети, но както казах, някои не са приети, а някои са приети така, че не отговарят на това, което сме обещали. Ще дам пример с така наречената пътна карта за декарбонизация. Това е един стратегически документ. България какво трябва да прави в следващите години, за да прави зеления преход, най-общо казано. Беше обещано на енергетиците и на миньорите през септември, че няма да поемаме големи ангажименти. В същото време се опитваме да кажем на Европейската комисия, че ще си изпълним всички ангажименти, които сме поели. Някакси не става и накрая не получаваме пари. В същото време не съм сигурен, че обещанията към миньорите и енергетиците, които премиера Денков даде, са изпълнени. И сме някъде по средата и аз, честно казано, вече ми е трудно да се ориентирам, въпреки че следя темата доста изкъсно. Отиваме към финал на нашия разговор, но енергетиците са от едната страна. Виждаме ги периодично през годините, не просто през последната година да излизат на улицата. А притеснени за това как ще продължат да работят, какво ще работят, как ще изхранват семействата си. От другата страна излизат данни за замърсяването и необходимостта наистина да се намалят тези емисии. Плащаме много за тези квоти. От другата пък страна, сега, точно сега, стояха земеделците, земеделските производители, които протестираха. Това беше епизод не само в България, а в Европа. Накъде? И какво се очаква периодично да живеем в протести? Първо място да кажа, има явно очакване, че може би Европа ще се откаже от зеления преход. Не смятам, че това ще стане. Миналата година беше поредната рекордна година от гледна точка на температури. Зеления преход е нужен, защото климатичните промени са истински и те ще повлияят на нашия живот. Но зеления преход трябва да го правим малко по-смислено. Какво имам предвид? До сега той беше обвързан главно с забрани или регулаторни мерки, които Европейската комисия предлага с годините. Между другото, миналата седмица също беше предложена такава. До 2040 намаляване с 90% на емисиите. Никой не чух от България да коментира това, правителството да каже да, не, харесва ни, не харесва. Това е много важно. Ако не водим този дебат сега, след 5 години пак някой ще има лошия късмет, както аз бях, да каже, вижте, това са ангажименти, които сме поели преди 5 години, съгласили сме се, когато е взето решението, сега трябва да ги изпълним или губим някакви пари. Това не го дискутираме. Може ли обаче България да лавира? Има ли възможността да направи така, че разговора да не е за или против, затваряне или отваряне, а да се изгради някакъв друг алгоритъм? Германия и Полша, например, по друг начин работят. Разбира се, позицията на България трябва да бъде, че зеления преход не трябва да бъдат забрани и рестриктивни мерки, а инвестиции в работни места и доходи. За да не се притесняват хората в Стара Загора, че всичко ще изчезне от региона. Те имат право да се страхуват, защото са видяли други индустрии, които така са били закрити. Трябва сега да се създават работни места. Между другото, Европа има пари, но не ги инвестира. Както казах, механизма за възстановяване и устойчивост трябва да се преосмисли. Във всички страни той започва да среща отпор. Някъде е съдебната реформа, другаде е пенсионната реформа, на трето място е данъчна реформа. Страните не искат да го правят. Ще искат да го правят, ако виждат ясните ползи от това да има нови работни места, производства, които се връщат тук. Не го правим това и не се чува достатъчно, защото политиците ми прави впечатление, че главно се карат един с друг
обичат се, не се обичат и така, но има по-важни теми. Света е доста страшен, за съжаление, в 21 век и ние трябва да сме по-подготвени. След пребиваването ви в служебните правителства, хващам се за думите ви за политиците, защото имате мнение за тях, споделяте своеобразна критика по отношение на тяхното поведение и политики. След служебните кабинети, след служебните правителства, вие в момента към днешна дата, знам, разбрах, че преподавате в Виена. Има ли за вас връщане назад или може пък да го възприемате по-скоро като стъпка напред в активната политика отново? Питам ви не случайно. Активно се говори за президентска формация, за движението 3 март, това вече с запазено име, като марка от Весела Лечева. Започнаха да се въртят едни имена спекулативно, кой голяма част са представители от служебните кабинети на Румен Радев. Вие също сте представител от неговите служебни правителства. Какво ще ми кажете по този въпрос? Не се виждам като партиен строител, но със сигурност има много, което България трябва да прави с по-бързи обороти. По-ясни европейски позиции, повече защита на националния интерес в рамките на тези европейски дискусии. Със сигурност трябва да го правим. Едно от нещата, които за мен е тъжно, е, че България в момента няма левица, защото според мен госпожа Нинова е унищожи. Тя просто изхвърля всички хора, които искат да се борят за прогресивни политики. А такива прогресивни политики в цяла Европа и щатите продължават да се приемат и изпълняват. И ми се струва, че трябва да има по-силен глас в това. Аз няма да съм партийният строител, който ще го състави, но... Но бихте били част. Не бих казал. В момента съм съсредоточен отново в академичната си дейност, но винаги съм бил готов да помагам на България така, както мога да помогна. Не изключвате варианта обаче за бъдещето нещо подобно. Е, не като е строител, неясно. Вие го казахте. Не да сте лидер. Нямам такива планове в момента. Но партийната система, виждате, доста бързо се изменя в последните години. Не мога да кажа какво ще се случи след години. Добре, и финал. Премахнаха се, обсъжда се да се махнат таксите във висшите учебни заведения. Как е в Виена? Как се случват нещата там в образователния сектор и добра въпрос. Стъпка ли е това? Аз много години, не години, но много пъти съм защитавал премиера Денков, когато той даваше най-непопулярните мерки за образованието, които бяха най-правилните. Тези, които срещаха отпор, консолидация на университети, по-високи стандарти, да изискваме повече. Това са правилните мерки. Аз не съм противник на това да има ниски такси. Всъщност аз съм протестирал, така станах политически активен, като протестирах срещу Дейвид Камерън, между другото, в Великобритания, срещу изключително високите такси там. Но тази стъпка от миналата седмица или по-миналата за мен е доста популистка. Защо? България таксите са ниски, те не са проблема. Проблема е качеството на образованието. Не навсякъде България, са ниски, обаче, да ви кажа честно. Че... И всъщност ниски може едва да са пречка. За вас, за едва друг може да са по-високи. Едва ли са пречка, ако осъзнаваш стойността на образованието. Ние за това трябва да се борим. Между другото, премиера Денков е точно човек, който трябва да обясни стойността на образованието. Ти влагаш нещо, след което ти създаваш много повече. Правиш открития, развиваш се, използваш потенциала си. Смятам, че е изключително популистка и виждам и как всички университети скочиха срещу нея с право, защото ние трябва да се борим за по-високо качество. За мен това ме и ядоса всеки път, когато видя, че всички, няма нито един университет български в топ 1000 в световните университети. Това трябва да е най-голямата цел. Това е нещо, което ще реши бъдещето на България. Не един закон, как са се разправили в парламента да го приемат. Благодаря ви, господин Пеканов, за този разговор и за това участие. Ще ви очакваме отново в нашето студио.